Казвам се Камен. На 15 години съм. Някои от хората, които срещна в миналото, искаха да ми причинят зло или да ме използват, за да спечелят пари. Наговориха ми много лъжи, за да ме уплашат. Сега, след като минах през всичко това, мога да ти дам някои съвети. Първият е: разказвай за преживяното, дори ако те е страх или не се чувстваш в безопасност. Трябва да знаеш, че всички деца под 18 години имат навсякъде права, независимо от коя страна идват. Така че ще имаш нужда от някой, на когото имаш доверие, да ти обясни какви са правата ти и да те опъти. Защото, повярвай ми, ще срещнеш много хора и не винаги ще знаеш на кого да се довериш и не винаги ще разбираш всичко. Хората, които трябва да потърсиш, се наричат професионалисти. Професионалистите работят за благотворителни организации или служби за закрила на детето. Това са също и полицаите, съдиите, социалните работници, лекарите, адвокатите. Честно да ти кажа, в началото не им се доверявах, но това беше грешка. Професионалистите са възрастните, на които трябва да имаш доверие, на които можеш да разкажеш историята си и те ще ти помогнат. И дори ако преди това си разказал различна история, можеш да я промениш и да обясниш какво наистина ти се е случило. Професионалистите няма да се разсърдят. Напротив, още по-добре ще могат да ти помогнат. Ако в страната, в която се намираш, си без родители или роднини, имаш право на настойник или юридически представител, който ще бъде като твой родител. Той ще взема решенията с теб и за теб. Някои професионалисти може да се усъмнят във възрастта ти или историята ти. Може да поискат документите ти за проверка. Ако имаш документи, винаги ги дръж на сигурно място, защото са много важни. Не ги губи и не ги давай на никого, освен на своя социален работник или на доверен професионалист. Да, професионалистите може също да поискат да минеш медицински прегледи, за да проверят възрастта ти. Така или иначе, всеки път, когато нещо не разбираш, питай, за да ти обяснят всичко ясно и подробно. Ако имаш въпроси за правата си, имаш право на адвокат и при това без пари. Адвокатът ще ти дава съвети какви решения да вземеш и ще бъде до теб, за да те защити. Освен това, помни, че всяка помощ, която можеш да получиш като дете, настаняване, храна, училище, лекари, е безплатна. Не слушай онези, които ти казват обратното. Да знаеш нещо друго много важно, което научих, е, че трябва да внимаваш, защото на професионалистите може да се довериш, но не и на всички непознати хора. Някои от тях може да са готини в началото, но след това могат да ти дадат лоши съвети или невярна информация. Може да се опитат да те накарат да направиш неща, които не искаш или които са лоши за теб. Знай, че ако някой те принуди да направиш лоши неща, имаш правото да не бъдеш наказан, защото вината не е твоя. Важно е да споделиш случилото се с професионалист. Макар че имаш право на преводач, те съветвам възможно най-бързо да научиш езика на страната, в която се намираш. Така другите ще те разбират, а ти ще можеш сам да задаваш въпросите си директно на правилните хора. Доста често процедурите, свързани с запитването в училище, търсенето на убежище или пък полицейското разследване, може да продължат дълго време, така че трябва да си много търпелив. Но дори при тези трудности не се предавай. Продължавай да се бориш, докато чуят твоя глас. Забравих нещо. Професионалистите не винаги знаят всичко и те понякога могат да сбъркат. Не се колебай да проверяваш какво си разбрал, ако не си съгласен с нещо или ако ти отказват нещо. Бъди положителен, дори ако трябва да повтаряш историята си отново и отново, или пък ако ти се струва, че никой не те разбира. И запомни, ти не си единственият в такава ситуация. Много деца са преживели същото нещо като теб и днес са в безопасност, като мен. Това е. Надявам се, че ти казах най-важното. Понякога ще трябва да се бориш, за да зачитат всички правата ти. Ще е дълго и трудно, но има много прекрасни хора, които ще ти помогнат и ще бъдат през цялото време с теб. Затова бързо ги намери. И ако искаш повече информация за контакти, виж тази брошура. Има я на твоя език. Ще я намериш в интернет или при професионалистите. Благодарим на всички деца,
доброволци и професионалисти, които направиха възможно създаването на това видео.